Разуми чувства е луксозно издание на една от най-обичаните творби на английската писателка Джейн Остин. Това е роман, публикуван анонимно през 1811 година под псевдонима Една дама, който ще ви срещне с Елинор и Мариан Дашоут. Две сестри с коренно противоположни натури, търсещи любовта всяка по свой начин. Като Елинор е превъплъщение на разума, Мариан на чувствата, а читателят има възможност сам да реши кое от двете трябва да наделее в името на щастието. Джейн Остин е един от най-ярките творци в английската литература от 18 век, чийто роман Разум и чувства печели огромна популярност и остава във времето като истинска класика. Една книга, която трудно бихте оставили и преди да стигнете до последната страница.